Здравейте, приятели, и добре дошли в вторият запис на това видео. Преди малко бях стигнала до средата и камерата изключи. Не знам защо така ме прецака, но няма значение. Завръщам се и отново ще ви покажа всички мои любимци, които са на цена под 10 лева или малко над. Трудно ми е, честно казано, през последните години да снимам нова част на тази поредица. И преди съм пускала видеа, които са с продукти топ 10 под 10 лева. Ще ви оставя линк отдолу в информацията към всички части. Там ще намерите още разнообразие от продукти и ще бъдат доста по-различни, свързани, разбира се, с тогавашните ми вкусове. И мисля, че няма какво повече да уточняваме в началото. Предлагам ви да започваме с серията Балея на DM, която аз почнах да разучавам тази година, когато попаднах на едно стори и си харесах един шампуан, който вие сте виждали. За ето този става въпрос. И да, знам, че вие ми казахте, не е най-добрият за всички. Съгласна съм, няма перфектен продукт, който да пасва на всеки един от нас, но проблемът, който разреши при мен, е достатъчна причина да продължавам да го препоръчвам и също цената му. Освен това, тези шампуани имат още две версии, т.е. тази серия си има три общо, така че може би те действат по малко по-различен начин. Аз съм си харесала варианта с синята капачка, много ми харесва като един стандартен шампуан за коса, който много добре почиства, без да дразни скалпа, и вероятно, ако все още бях на Curly Girl метода, щях да го използвам като моят сулфатен шампуан между останалите измивания. Но сега си го използвам редовно и съм изключително доволна. Освен това, още не е приключил. Аз го редувам и с други продукти, само да знаете. Така че за мен е и сравнително бюджетен. Това колко икономичен един шампуан зависи и колко често миете косата си. При мен с този продукт мога да изкарвам 3 до 4 дни до следващото измиване, но и това е индивидуален фактор. Така, тази серия много ми допадна и това е първата ми препоръка от нея. Втората е ето тази маска, която е на цена от 1,80 лв. Не го бях забелязала, между другото. Спомням се, че когато взех шампуана, толкова много се ентусиазирах, че разгледах в DM, имаха и други Balea Med продукти. Та видях маската и тъй като сега съм на вълна шит маски, реших да я тествам. Просто вчера, когато я купувах за пореден път, видях колко бюджетна е. И между другото, този тип маски. Ще видите след малко и други мои препоръки, които са шит маски, но аз ги използвам с уредът Foreo, за който съм правила отделно видео и съм ви споделяла моето подробно мнение. Дори там засегнах темата колко скъпи са маските на Foreo. Хубави са, обаче за цената, на която се предлагат, и това, че са миниатюрни, те после почнаха да пускат и големи шит маски, може би защото се усетиха, че хората започнаха да взимат шит маски от други брандове и по този начин да използват уреда, но няма значение. За мен сега има повече оправдаване на стойността му, когато го комбинирам с по-бюджетни маски, които са и по-големи, може да се разпределите на цялото лице или може да нарежете и да използвате по стандартния начин уредът, като просто закрепите маската вътре в кладенчето. Нали, ефекта на Foreo UFO2 са светлините, така че аз обикновено си правя тази шит маска заедно с уредът и другите, които ще видите. Конкретно тази я препоръчвам, ако търсите хидратация, защото много добре се усеща кожата след нея, така успокоена е, и аз я тествах предимно по време на периода, когато си правих процедурите IPL, а пък след тях обикновено имаш нужда от много хидратация. Та тази основна маска много харесвам, тествайте я, няма да съжалявате за цената. Другите маски, които бих ви препоръчала и пак са под 10 лева и може да намерите в дрогерията, даже много често им правят намаление, са на Мизон маските, страхотни. Те ми харесват най-много като усещане с действието си, избор, и също така, че самият лист е много плътен. Усеща се изключително стабилно, не се разхожда из лицето, дори да има повече течност вътре в пакетчето, просто добре залепват на лицето. Миша, например, са с по-лека текстура, но пак са супер добри, също ми харесват. Просто Мизон маските се усещат една идея по-луксозно, така да го обобщим. Това са другите два вида, по-скоро брандове, на които залагам, и също влизат в тази категория. Освен това, от Мизон и от Миша имат почти същите варианти, които предлагат и Foreo, така че е много лесно да избера програмата след това на самия уред, тъй като той си има различни програми според вида маска. Така че мисля, че вече ви пуснах повече от една препоръка дори в една категория. Те има повторяемост на продукти в някои от категориите. Съответно, няма да ви покажа само 10 продукта. Отново от Balea. Много харесвам това олио за тяло. Аз съм фен на олията за
цяло, тъй като имам доста чувствителна кожа и това е единственият измивен тип продукт, който спасява положението. Много се зарадвах, че видях Балея да предлага такъв тип олио. Не знам дали преди години съм намирала в другерията такива олия. Спомням си, че когато имаше вълната с пяни за тяло, които имитираха на ритуал с пяните за тяло, имаше много другерийни брандове, които отговориха с абсолютно същия продукт. За тези пяни мога да ви кажа, че предпочитам по-скъпият, по-скъпата алтернатива, просто защото Rituals, например, пяните са много икономични, варианта, по който те се разпенват, е много специфичен, но искам отново да засегна темата за продуктите, които са двойници, защото това е един вид двойник, например, на олиото на Eucerin, което много харесвам. Тези двойници са близки алтернативи, така ги приемете, защото понякога получавам налични съобщения, много емоционални коментари спрямо двойниците, които съм излъчила, че не съм права, нямат нищо общо, че конкретният човек има различен опит. Сигурно, все пак, нали, всички имаме различни лица и кожи. Аз говоря според това как са отразили продуктите на мен. Съответно, показвам алтернативи. Няма как да бъдат на 100% идентични продуктите. Ако са прекалено близки, аз ще бъда много ентусиазирана за това. Да. Тази алтернатива на олята, които си взимам обикновено от аптеката, е изключително добра. Освен това, за доста дълъг период ми стигна, мисля, че го използвам от някъде 2 месеца, така че супер е. Има някои от олията, които съм взимала преди, например на La Roche, свърши безумно бързо. Значи тогава се бях купила една огромна туба и това олио се изпари. Просто не знам какво случваше с него. Съответно, заради това предпочитам и Eucerin, тъй като е и по-икономично. Но ето ви доста по-бюджетна алтернатива, която също изключително добре се отразява на моята кожа. След това няма нужда да добавям хидратация и не упъва след баня. Добре, хайде да приключим всичко, което може да намерите в асортимента на DM марките. Тези чашки, които аз използвам да си правя антицелулитен масаж, са от Ebelin, отново бранд на DM, и съм изключително доволна. Сега, има такива чашки и в AliExpress и може да си купите, но да ви призная, аз не винаги имам търпението да чакам поръчки от AliExpress. Затова се зарадвах, че намерих тази опция в DM, която не е чак толкова скъпа. Затова съм си взела и две, защото така мога и от двете страни на бедрото да работя. И съм много доволна. Доста добре се запазиха, въпреки активната употреба за година, но аз съм доволна от към качество и бих се взимала отново от техните чашки. Освен това има и различни цветове, просто на мен ми хареса розовото и съответно и два пъти заложих на розово. Изчерпахме продуктите за тяло. Мисля, че в предишните версии бях показвала и, например, маски, които не са ши, т.е. насипни, течни. Също си спомням, че съм показвала и кремове за ръце. Тогава имаше и по-така биобрандове, които използвах и много харесвах. Така че задължително, след като приключите с това видео, цъкнете на другите и ги разгледайте. Едната версия е и с зори от аглю, затова определено препоръчвам ви да погледнете информацията. Започваме с грим продуктите. Като за пудри имам две препоръки. Първо ви показвам Rimmel Stay Matte, тъй като в момента я притежавам, използваме доста активно. Бях я сравнила с пудрата на Charlotte Tilbury Airbrush Flawless. Точно и за това пуснах уточнението спрямо двойниците, тъй като тогава имаше много коментари за момичета, които са използвали и двете пудри и не смятат, че варианта на Rimmel, който между другото мириш точно на крем за лице. Аз така ги виждам нещата. Така, както и да е. Пудрата на Rimmel на мен много ми хареса. Честно казано, когато ги тествах една срещу друга, мисля, че се виждаше много добре, че тя повече матира. Ефектът от Charlotte Tilbury е по-блърнато лице и по-добро пречупване на светлината. Обаче от към издръжливост на това колко бързо ще се омазни моята кожа, това е варианта, който помага. Освен това, пудрата е изключително ефтина. Наистина, за количеството, което получавате, много бюджетен продукт. Бях ходила на някои събития, на които носих Estée Lauder Double Wear, който също е много издръжлив продукт, заедно с тази пудра, и просто базата ми беше бетон. Така че, ако си търсите нещо, което да използвате, например, ако ще имате дълъг снимачен ден, искате, нали, да ви се запази кожата и да не лъщи на снимки, препоръчвам ви тази пудра. Освен това, когато се подновява и се слага отново и отново, тя е изключително лека. На мен много ми харесва. Но ако си търсите вариант, който е една идея по-малко матиращ, то пудрата Brighten Up на Essence е страхотно решение. За съжаление, все още не я виждам в нашите другери. Това е продукт, който единствено може да си закупите онлайн. И
С огромно удоволствие изразходих тази пудра. Много ми хареса. Имам видео, в което я тествам, така че ще ви оставя линк, за да видите как изглежда лицето. Ако трябва да избирам между двете, отново бих си взела Essence Brighten Up, но пък Brighten Up свърши супер бързо. Просто тази пудра е толкова мека, че се изпарява след всяко едно използване. Ето ви две пудри, които много харесвам. И за от дрогерията. Мисля си да пробвам още. Обаче останалите пудри, които виждам в дрогерията и съм, нали, набелязала, са все на някакви цени от типа на 20 лева. Или не знам, от кога пудрите в другията струват 20 лева. Някой да ми обясни, както и да е. Продължаваме с любимите ми Катриз, за които имам отделно видео и в него има само продукти, които са под 10 лева, така че погледнете го. А сега актуалният ми фаворит от това, което може да намерите като нови предложения на техните стелажи е Holiday Skin Bronze and Glow Palette, която пък много добре имитира Charlotte Tilbury Hollywood Филмстар, Холивуд, супер дълго е името, няма значение. Но вие сте виждали сравнението между тях. Тази е малко по-топла като продукт, самата пудра за контуриране, а другата е по-студена и наистина се вписва в концепцията да бронзираш и контурираш с едно движение. Докато признавам си, тази част я използвам предимно за бронзиране. Аз слагам нещо тъмно за контур и след това отгоре бронзирам с пудричката на Катриз. Харесвам и хайлайтерът, който е изключително лек тук, много добре се справили, като консистенция, трайност и на моето лице тези продукти изглеждат идентично, но разбира се, това е заради подтона, който имам на кожата. Та, препоръчвам ви това дуо, защото според мен е доста близо до по-скъпият продукт, който пък е на много висока цена. Дори минито беше май 50 лева, не съм много сигурна, но минито е почти същото количество като на Катриз дуото, така че опитали са се, приближили са се, препоръчвам ви ги. Между другото, препоръчвам повече дуото от, например, палитричките Five in a Box, които пък имитират Наташа Денона. Те много се различават от качеството на Наташа Денона в дългосрочен план, като почна да използвам и двете палитри. Просто Наташа Денона бие по всички категории. Аз съм и фен. Аз съм продадена. Тоест, влюбена съм вече в тази палитра и Катри всеки път, като им давам шанс, си казвам, боже, от кога сенките се прашат под очите и от кога имам нужда толкова дълго време да блендирам, защото явно съм се омързеливила с минито на Наташа Денона. Не знам защо, всеки път забравям за този руш. Той е на Wet n Wild и много е близък до цветът Nars Orgasm и Max Spring Sheen. Този тип прасковено розово е, бих казала, универсален вариант за всеки тип кожа и като цяло е тип руш, който хубаво да имате в колекцията си, тъй като придава много добра свежест на лицето. Това е описанието. Супер свежо изглежда кожата с него. Харесвам варианта на Wet n Wild, защото наистина за цената си страхотна пигментация. Освен това не е прекалено блестящ, въпреки че има частици вътре, които, нали, ги има и в другите два варианта, които ви споделих. Преди мисля, че използвах доста активно ружовете на Катриз. Със сигурност в някои от другите видеа с топ 10 по 10 има руж на Катриз. Те много ми харесват, но тези стандартните им ружове, не които пускат и се с някакви частици, имала съм досег с тях и просто не съм фен, макар че сега пуснаха един, който много прилича на Hourglass ружовете и много хора казват, че след контуриращата пудра, това е тяхното попадение като продукт, който да имитира високият клас. Ако имате опит, споделете ми и сега да ви покажа една четка, която също е на Wet n Wild и обожавам, не съм спряла да използвам откакто съм си я закупила. Тази серия на Wet n Wild много добре си спомням, че видях в видеята на Kathleen Lies. Тя беше получила цялата колекция. Те имат много четки, които изглеждат по този начин, различни видове. Това беше по-добро като обяснение. Да, тези четки имат много готин външен вид. Не мислите ли? Бели са, отдолу са леко прасковени към розово. По-скоро са розови, просто защото аз използвам активно и заради пудрата вече изглежда прасковена. Да, бяха ми направили впечатление тогава и като ги видях в нашите дрогерии и в Notino по-конкретно имаше ги първо онлайн, преди да пуснат онлайн, аз пък онлайн, офлайн, Wet n Wild. Та, като ги видях тези четки, че ги има и у нас, разбира се си взех две. Аз имам тази, която е за сенки, от време на време използвам, но моят личен фаворит е тази за пудра, защото първо загрева достатъчно количество. Независимо формата на пудрата, дали е прахообразна или е в, нали, с капаче да си отваряте и да взимате. Много хубаво хваща продукта. Когато търсих цените на
тези на моят топ 10. Видях, че тази четка се рекламира като подходяща за руш и за пудра. Аз я използвам предимно за пудра и това, което ми допада при нея е, че е мекичка, достатъчно пространство, много е мека и приятна, просто е удоволствие да се работи с нея. Аз като си харесам една четка за пудра и просто я скъсвам от използване, може би трябва да си взема втора, за да може, когато тази е прекалено мръсна, да не я мия веднага, ами да имам още една. Така ли не трябва да измия? Каква е логиката на това? Няма логика. Мисля да си взема втора, защото просто се скъсвам да използвам и понякога даже мия вечер, за да може веднага да използвам на следващия ден, тъй като наистина почти на 90% насям подраз само с четка на Wet n Wild. Макар че имам и други и съм имала във времето други фаворити и тях ги използвам, но това е актуалният ми любимец и то изключително бюджетен. Ще говорим за вежди и продукти за очи. Първо искам да ви покажа Weibo Brow Liner Perfect Precision Brush. Това би трябвало да бъде тип очна линия, която да използвате, за да направите веждите си. Аз обаче използвам този писец за очна линия. Много ми харесва като кафява очна линия. Също ми харесва трайността. Нещо, което се случи веднъж е, че след като пътувах, този продукт явно нещо от пътуването се беше, не знам, беше му дошло в повече. И като го отворих, се пръсна и ми изцапа дрехите, изцапа ми и кожата. И на местата, където беше успял да попия много добре, супер трудно премахнах. Трябваше да си изкъпя на цяло, например, за да си махна от крака, където ми беше изцапала тази очна линия тип за вежди. Да, препоръчвам ви, не съм много траен продукт. Аз за вежди не го харесах толкова много, но не знам, просто ми хрумна да пробвам и на като очна линия. Не да разни, супер добре се държи, фен съм и ще си го използвам по този начин. Т.е. трябва да си взема нова опаковка, защото вече усещам, че тук течността привършва. Но пък, щях пак да се нарисувам. Имам други две очни линии като препоръка за вас. Това е на Golden Rose Precision Eyeliner, който е в цвят Intense Black. Мисля, че преди години имах кампания точно за този продукт и една спирала тяхна. И просто се седих, че използвах тази очна линия. Затова си я купих наскоро отново, за да мога да проверя дали все още се държи по същия начин. И наистина много ми допада. Трайна е интензивен плътен черен цвят на Maybelline. Също е добър от тази гледна точка, че е трайна очната линия, но просто тук цветът на черното е много по-интензивен. Знам, че Maybelline имат и Intense Black цвят. Аз имам само матиращият цвят черно. Имат и в кафяво. Трябва да пробвам кафявото, защото знаете, че харесвам кафява очна линия. Но това са моите фаворити тип писалка, които се вписват в концепцията на това видео. Мисля, че по-скоро този продукт на Maybelline е с малко по-висока цена, но съм го виждала за 7 и нещо, когато е на намаление, така че следете какво се случва в другериите. Този продукт реших да го включа заради един коментар, който получих на Rimmel Scandal Eyes. Това е кафявият моли, в който харесвам от години и винаги си купувам като свърши. Като ми се прави кафява очна линия, обаче нямам търпение и искам да стане по-бързо, аз прибягвам до моливи. Въжи и за черната очна линия, между другото. Просто става много бързо да се изчертая, после леко с четката отгоре опушвате и няма толкова интензивен цвят, който да изчертава очите ви, но въпреки това са леко подчертани. Нещо не успях да намеря моливът, който използвам и съм отворила в същия цвят Warm Brown на Maybelline, но това е последната ми препоръка в това видео. Затова и за нея ще кажа, че пак на намаление може да намерите на под 10 лева, но иначе малко над. Много харесвам този молив за вежди. Това е другериният вариант, който ми харесва толкова много, колкото на Анастасия молива и молива на Benefit, които са на много по-висока цена. Просто много естествено седи, не е прекалено твърд, не е прекалено мек. Точно по средата е на място и освен това цветът Warm Brown много красиво седи на моите вежди. Също има и четица от страни. Много е добър. Наистина много, много добър. Ами това беше моята селекция за това видео. Надявам се да е било полезно и интересно за вас. Ако вие имате фаворити, които са под 10 лева, споделете ги в коментарите, защото черпя вдъхновение именно от тях какво да тествам за следващите видеа. Също така може да ме подкрепите, като се абонирате за канала, ако това е първото видео, на което попадате. Разбира се, харесайте го и с вас ще се видим много скоро в следващото. Чао!